Здравейте, приятели, аз съм CraftRazMG и това е Omegle, епизод първи. И кой е дошъл, дошъл, сега почвам. И... търсим. Брат, не те чувам. Да, чуваш ли ма? Да. И помниш ли ма? Познат си ми. И аз май се познавам. Сериозно? Много сериозно. Отдавна не ми звъниш, не ми пишеш. За всичко се извинявам, не знам за какво се извинявам. Аз не те помня. Че, ако не една снимка да направи, да се нафука малко. Дай едно селфи. Ай, снимам. Обърни се. Чакай. Ай, снимам. Ще укача фейсбука. Ай. Значи, искаш ли два жокера? Да. Казвам се чикън без. О, брат! Брат! Много си се изменил! Последния път, като те помня, беше с една зализана четина. Само да кажа, ако искаш да не те бавя. А, бавиш ме си. Мислиш ли? Да. Що ли пишеш? Не звъниш. Ми нямам ти скайпа. Нямаш ли? Да, чакай, сега ще вляза в скайп. На втория монитор по-добре. Кажи ми скайпа ти да те адна. Да, скайпа. Окей, те хора... Аз имам, бе, аз имам. Те хората може да те видят, ама сета. Ето, намерихте. Сега те добавям. Епа, чакай, само един въпрос. Снимаш ли? Да. А, YouTube? My name is BaxBG. Може да ма знаете. Преди се казвах, давай да погибам. Има клип. И преди се казваше Кокоша база. Кокоша база, вярно? Здрасти. Намерих ли са? Намерих са! От половин час се търса! Сега те намерих! Еми аз влязох преди 10 минути някъде. Имаш ли? Да, можеш да кажеш нещо, каквото искаш. Аз искам да направиш над 1 милион сабскрайба. Мерси, човек. Мерси, човек. Та... Много здраве и късмет в YouTube. Знам, че те затрудня за обработката на клипове, но... Е, аз обработвам... аз обработвам един клип близо 3-4 часа. Това е работата, ама става клип път хубав. Е, това е важното. Айде, късмет. Мерси. Здраве. Чао. Чао. Здрасти. Здрасти. Искам да ти покажа една снимка. Окей. Успя да ме намериш, брат. А? Викам, успя да ме намериш. До сега намерих поне 6 твои фена. Еми аз намерих един стар приятел в Omegle, който каза, че много хора ме търсят, тъй че най-вероятно да. Това, това е първият ми Omegle, тъй че да. Не очаквах толкова хора да дойдат. А, здрасти. Здрасти. Снимаш ли? Да, снимам. Окей, вътре съм, нали? Да, бе, вътре си, естествено. Така, голям съм ти фен, да знаеш. Мерси. Чувството е уникално. Сори, че лагам. Е, важното е да се виждаш. А, така. Добре, което... Имам само един въпрос, да знаеш. Казвай спокойно, тук съм... на ваше разположение, аз затова го правя тоя Omegle. Да знаеш, че... Кое е повече ти кеф, SkyWars или PvP-то? От Minecraft. Мога да кажа PvP-то, защото в SkyWars има PvP, а в PvP-то няма SkyWars. Един вид. Малко бъркано звучи. И може би малко невярно, обаче PvP-то много ме кефи. Но... едно идея, PvP-то трябва 2 часа да точи човек. И да знаеш, че ще си купувам твоя тениска. А, да, между другото, аз в момента търся място, на което да ги направя тези тениски, защото просто Хъстър Принт ми изглежда малко след второ-трето пране и вече става като моето. То може би не си личи, обаче фактически тя малко почва да се... Да.
в Sunday Habit не ми отговаря, защото вече трета седмица чакам. А и плюс това още правя дизайни, и да, но иначе... Ако не най-ново в Хъстър Принт ще ги оговоря, защото там е лесното оговаряне. Хай! Чуваме ли да, се? Да, си карта. Аз те чувам, но не те виждам. На камера. Еми, окей. Okay. Тръсът е вече половин час. Еми, то аз съм тук от 3.26.7 някъде. Защото нали си... Как толкова хора да те търсят? Може на снимка? Ало? Има ли някой? Някой мой фен беше с мен, но ме игнора. Здрасти. Първо. Здрасти. Второ. Водата става там. При вас става ли водата? Аз все пак съм по-надалечи. И в София вода като вода. О, верно е, опа! Освен да хода... Аз забравих. Освен да хода на... Ти в София ляво време. Опа! Като те гледам, не си много добър в географията. Лео, аз забравя, че там ляво море. София. Здрасти. Ще кажеш ли нещо? Но яки ви... Мерси. Защо ме скипна човек? Здрасти. Не ви чувам. Спокойно, чакам, не мърдам, чакам. Кратер, да сте хер! Лизме! Кога да чакам, момче? Еми, вече един час съм тука. Аз съм от 9 сутринта, така че... Тие баш ли са бе, човек? Какъв мой си по-рано? Е, по-рано, ма не от 9, аз съм станал в 12.30, аз съм стоял къ... Аз... Човек... What the fuck? Ти сериозно ли, човек? Да, ма един фикър катил, ма стресна и паднах от стола. Не, човек. Е, браво, чаята сме. Хора, само ще ви кажа, за умигал. Максимум половин час преди да съм казал. Тоест, няма как да съм повече рано, не го казвам заради нещо, просто не искам да си причинявате така болка, да стоите е така. О! Крафтера, видиш? Крафтера, ти не си? Аз съм. What the fuck? Аз съм жив. Виж? Жив. Кажи малко, човек за пръв път те виждам! Ми, то аз съм тук от един час вече. Хай! Я ти видя тенишката. Тафо! Крафтер да сбеге forever. Здрасти, Крафтер. Здрасти. Ако знаеш от колко времето търса, майко, то съм могъл. Не ми казвай, че и ти си от 9 сутринта. Не, от преди малко съм. Еми, защото си има един човек ми вика, че ме търси от 9 сутринта. Окей. Той в видеото си от вчера, той пише, че почваш в 4. Ми да. Аз почнах в 5.30 някъде. Вече клипа ми е час и 5 минути. Ще ма си едитвам до други ден. С две думи. Сигурно. Да.
общо взето... То... Какво искаш да кажеш на хората? Всички в момента те гледат. Еми... Да, да, знам. Еми... Нищо, аз просто исках се вида с тебе. Еми, ето ме в цялата си прелест. И... Ще пусна сълза даже. Разплаках се. Не е истина! Здрасти! Не е истина! Истина е! Няма начин! Има начин! Ползваш някаква програма. Какво? Какво? Не използваш някаква програма и да се правиш. В смисъл? Не ми я карвам. Здрасти. Имам тука... Чакай. Имам тука два ножа, ако искаш, ако ти помогнат. Един е малко по-къс от другия. Тук имам някакви хапчета, ама не са аспирин. Сорк. Имам ножове, имам някакви хапчета, но сорк това не е. Но тези хапчета ще помогнат, ако си като мен и много псуваш, да си оправиш гласа после. Еми то видеото в момента е час и 20 минути, та аз трябва го направя на поне 20 минути минимум. И да. Пак! Не! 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 Това не е истина! Не, просто не, няма. Втори път, брат! Човек! Колко е... Какво искаш да направя, за да ми направиш безплатно хиравата? Еми, човек, аз фактически не ги... Не ги правя безплатно, защото ми отнема доста време. Тоест, нали, времето ми не се... Времето ми не е загубене. Тоест, аз затова искам пари. Не кажеш ли така? Заслужаваш милиони абонати. Какво би искал да кажеш на всички хора, които те гледат в момента? Да гледат твоите клипове, ти са най-яките. Мерси. И това е. Здрасти! Здрасти! От колко време сте? Колко? Еми аз съм тук от час и половина. Че да... Ще пусна сълза, брат. Пуснах сълза. Добре, че го намери, защото тък му бях на ръба да спра да те търся. Еми не... Защото съм и гладен по мен. Еми не трябва да се отказваш, защото търсиш, аз ще съм тук до 6 часа. Еми ще се видиш в клипа 100 на 100. О, да не ме издрежеш. Сега тук, сега слагам, слагаш едно, като в там... Тия бе, господар на ефира, обещано. Здрасти! Как си? Здрасти, чуваш ли ме? Да, бе, аз съм от вече 2 часа съм тука. Да бе, здрасти, кажи здрасти на хората. Снимам, как да не снимам. Чухте хора, той ви казва здрасти. Еми то така се прави, то така се намират хора. Майко. Не очаквах след 2 часа да има още хора. Те не търсят от час и половина. А клипа ми е 2 часа.
майко, майко, майко. Спокойно, брат, дишай, моля се. Тук имам, че имам някакви хапчета, не мога да ти дам чай, глупости пра. Да. Я искам да те попитам нещо. Давай, казвай. Питам само, ще продължаш ли с тази поредицата на Егуарс в Хайпикс? Да, да, да. Аз дори имам модела, моделни части, които са фейлове, интересни работи, които са случили, които не съм ги снимал от начало, нали, цяла игра. И ще правя, като направя 10 епизода, ще монтирам тази част. Специално за 10 епизод. Питам, ти сега ще правиш ли още анбоксинги на други неща, които ти докарват, като си поръчал? Да. След 2 месеца ще правя 2 анбоксинга. Защото ще се местя в нов апартамент и там ще си поръчам 2 неща. Само това ще кажа. Нарочно не искам абсолютно никой, само приятелите ми знаят какво ще поръчвам, защото само им досаждам. Да не спойват. Всичко ти е препълнено. Да бе, гледай са. Гледай, тук лаптопа втория, тук микрофона, който и тук хапчета. И сетъпа. Тук един човек, с който си чатя и говоря. Не го познаваш. Предполагам. Окей, хора. Това беше Омега. Търсих около 15 минути. В момента е вече 6 часа. И аз направо не мога. Схвално съм се даже. Направо, хора, не издържам вече. Трябва да стана от компютъра. Клипа ми е 2 часа и половина. What the fuck? Не, хора. Поговорих си с доста от вас. Съжалявам, ако има такива от вас, които не са ме намерили. Но знаете принципно, че не съм за 20 минути тука. Търся си доста. И... What the fuck, хора, направо не мога повярвам реакциите на някои от вас. Всички, може ли да снимам, може ли да снимам? Също, знаете ли? Ето и. Всички искат ме снимат, само аз себе си не съм снимал, тъй че сега е дан момент и ще се снимам. Ето и. Пип. Това е. Това беше от клипа, хора. Надявам се сте харесали. Ако сте се видяли също така, коментирайте. Нямам какво толкова да кажа. И... То да. Аз бях Крафтер.DB. Това беше Омега от първи епизод. Скоро ще има втори. И да. Абонирайте се, краси клипа и чао! Stay.